Здравейте, колеги! Аз съм Ивайло Иванов и в следващите минути ще ви представя работата в виртуалната стая на платформата Умни дечица. След като вече сте влязли в платформата Умни дечица, от началният екран избирате виртуална забавачница. Тук ще се появи съобщение дали да се използва вашия микрофон и камера. Вие трябва да разрешите използването на устройствата, като изберете бутона Allow. В противен случай, родителите няма да могат да ви чуват и виждат. Тази част се зарежда изображението на вашият екран. Горната част избирате бутона Invite More People. Отваря се прозорец, в който посочвате бутона за копиране на линк. Когато се появи зелена индикация, че линкът е копиран, може да превключите към електронната си поща и с десен бутон, избор на командата Paste, да вмъкнете линка във вашия имейл до родителите и след това да го изпратите. Вие можете да промените езикът, на който се представят нещата в виртуалната стая. Това става като штракнете на трите точки и от появилото се меню изберете командата Settings. Тук отивате в частта More и от падащото меню на Language избирате Bulgarian. Потвърждавате направеният избор с бутона OK. Така, когато отваряте менюто, всички команди и инструкции ще бъдат изписани на български език. Когато се включите в родителската среща, е възможно някои родители да са влезли преди вас. Вие ще видите техните икони с първите букви от имената. Когато застанете с мишката върху тях, ще може да прочетете самите наименования. За да ви е по-удобно по време на работа, използвайте бутона за смяна на изгледа, който се намира в долния десен ъгъл. Чрез него всеки един от участниците в родителската среща ще бъде представен в отделен прозорец, който е по-лесен за наблюдение, особено когато е по-голям брой на участниците в родителската среща, ще ви е трудно да ги следите. В този вид ще ви е по-лесно да следите всеки един от участниците в срещата. Особено когато някой повдигне ръка, че иска думата, вие виждате веднага индикацията кой е съответният човек от срещата. За да ви е по-оперативна работа, ви препоръчваме да си изключите камерата. Така вие също ще се покажете само с вашата икона. Когато се появи нов участник в срещата, автоматично прозорците ще се намалят, за да се поберат всичките участници. Вие може да изпращате съобщение до всички участници, като штракнете на бутона в левия долен ъгъл, който ви отваря чата. Вашето съобщение ще се появи в десния край, а когато някой ви отговори, неговото съобщение ще се появи в другият край. Когато няма да използвате чата, ви препоръчваме да го затворите. По време на срещата, ако се налага временно да изключите вашият микрофон, то използвайте бутона с индикация за микрофона в долната част по средата на екрана. След това не забравяйте, че трябва да го включите, ако искате родителите да ви чуват отново. Ако е необходимо да дадете някакви инструкции на родителите, които са свързани с показване на нещо на самия екран, примерно сайтът на градината, то използвайте вторият бутон в лявата част. След като го изберете, посочете кой екран искате да използвате и след това изберете бутона Share. След което превключете към съответният екран, изберете съответната част, която искате да покажете на родителите и коментирайте това, което е необходимо. Когато сте готови с вашият коментар, изберете бутона Stop Sharing, който се е появил в долната част по средата. Така, връщайки се към виртуалната стая, вече ще имате стандартното представяне на своя екран. За да приключите срещата, изберете бутона с червената индикация и бялата икона на слушалка.